захар, подправки и хубави съставки. От това бяха създадени съвършените момиченца. Но професор Утони неволно прибави към сместа допълнителен компонент – химикала Хикс. Така се родиха реактивните момичета. Дарени са суперсили Белушка, Бълбук и Брашлян, са посветили живота си на борбата с силите на злото. Реактивните момичета по идея на Крейг МакКрекън.